сега ще включим Асрия, която чака. Асрия е една моя приятелка от 3-4 години. Тя се занимава с интересни проучвания, изследвания и съм сигурен, че тя ще бъде интересна и за вас. Oh, you're welcome. Thank you. Okay, Asrия, now this is your time, and I'll try to help with language. Okay, wonderful. Thank you so much. Let me just get the presentation on. ДНК от извънземните. UFO. Предизвикателство на новото време София и изписано съкръщението на университета. Това е Асрия Бекъм. Тя прави такива multidimensional от множествените вселени напътствия. Тя е автор и тя практикува форми на съзнанието. Okay, you can move it. Go to the next. Да сложим в рамка методите за изследване. Next slide. Next. You can go to the, okay. You can back one slide back. Oh, sorry, it keeps skipping. Okay, we already got this. The next. One more time. Slow, maybe because there's a delay with the connection. Коя съм аз? Изследовател. Съзнанието трансформация на съзнанието и практики. 4 поколения, тя е 4-то поколение psychic, човек с такива психични способности. И това долното не мога да точно да... Аз имам някъде превода, обаче... Къде беше това? Okay. The next slide. Пътуване чрез изграждане на рамка за изследване. Next slide. Всичко започна с въпрос, който не мога да отмина. Това са бели сини светлини, усещащи, движещи се светлини. От 5 годишна възраст тя не се страхува да окей, тя ми текст в същото време. Окей, go next. Окей, махалото не ми даваше отговори, то ми показа честотата, която вече усещах. Тялото беше инструмента, махалото беше просто помощно средство в началото ми. Next slide. Това е ръчно изработен инструмент от селенит, инкрустиран с мед и сребро. Ни усилва сигнал. Учеше ме как да стабилизирам своя собствен
своята собствена енергия. Разпознаването се премести от обекта в тялото. Next slide. Как всъщност работи това? Не беше нещо фантастично, беше просто разпознаване. Next slide. Как всъщност това работи? Next slide. Това, което някога наричахме ДНК, днес има доказани регулаторни функции. Активността на гените се променя според сигналите от тялото и средата. Биологията е отзивчива, а не статична. Next slide. Фракталната антена взаимодейства с множество честоти, самоподобна геометрия, широк спектър по замисъл. ДНК показва подобни модели. Next slide. Единното поле. Много имена, един модел. Съвременната физика описва реалността чрез полета, а не чрез изолирани частици. Различни традиции, един и същ основен модел. Next slide. Ефекта на наблюдателя. Частицата съществува в състояние на вероятност. Съзнанието е всъщност полето. Осъзнатост там, където отива вниманието. Next slide. Okay, next slide. Това, което всъщност възприемам, това е четенето на полето. Редовните линии са модели на резонанс, а не фиксирани идентичности. Програмата, the next slide, please. Окей. Това, което учените и изследователите казват, че всъщност те могат да направят достъп през измеренията. Така, аз нося способността да заземявам, да интерпретирам и да предавам по начин, който човешката нервна система може да възприеме. Next slide. Ти не си от една единствена звездна система. Тази многослойна смесица ти прави това, което си. Твоята енергийна архитектура работи по същия начин. Go to the next. Какво означава да... За колективно. Добре. Next slide. От контрол към съгласуваност. Парадигма в преход. И това е всъщност стъпките. Контрол, иерархия, подчинение, съгласуваност, сътрудничество, суверенност, сътворчество. Next slide.
мост чрез поколенията. Ние държим единия си крак в физическата реалност, а другия в разширеното съзнание. Ние заземяваме космическото съзнание в преживяна реалност. Okay. I think that maybe you can start talking with yourself, and me and Yanko from the other side will try to make more clear in Bulgarian language. Your microphone is okay. Yeah. Do you want me to start again or just talk? You can, yeah, you can talk. Okay. You can give more clear about all this stuff. I try to translate in Bulgarian. No problem. I'll go as slow as I can, but just tell me if I'm going too fast. Okay, аз ще опитам да говоря малко по-бавно, за да всичко да е ясно. Okay. So hi everyone. What Ivan was explaining there and going through the slides Иван ще обяснява всъщност какво представляват тези снимки. is 8 years worth of work and investigation I have done personally. За последните 8 години аз лично съм направила различни изследвания. From a very young age, maybe 5 years old. От много ранна възраст, може би 5, когато бях 5 годишна. I have been very aware of energies, beings. Някак си по естествен начин бях запозната с тези енергийни същества. As you can probably tell, I'm now in my 40s. Сега съм някъде около 40-те. And so working with energy and beings is nothing new to me. Работейки с тези енергийни същества не е нещо ново за мен. When I was younger, Когато бях people used to по-млада, look at me as if I had two heads. сега, When I used to talk about energies and beings, people used to look at me strangely. okay, през тези години всъщност аз знаех много добре за тези енергийни същества. But in the day and age that we are now, technology is coming Сега на on тази more, възраст технологиите са в наша помощ, which is incredible. което е невероятно готино. So what I'm presenting here is more of a framework. Това, което аз представям сега, това е просто една рамкова, една работа, която съм поставила в рамка. Yeah. I'm not asking you to believe everything I'm saying, but just Искам to за be вас да open. вярвате всичко, което казвам. Open and curious. Просто се опитвам да отворя вашето любопитство. So I was asking the question ages ago, what and who are we connected to? Винаги съм си задавала въпроса как тази връзка, контакт може да бъде направена. Because picking up a pendulum Защото when когато I was вземам 12. махалото, I'm sorry, can you repeat? I picked up a pendulum when I was 12. Когато бях на 12 годишна възраст, за първи път използвах махалото. So was aware that we as humans could pick up on more frequency than we're aware of. Тогава аз осъзнах, че ние можем чрез махалото да се свържем да бъдем по-чувствителни. So as well as being aware of beings, I was also aware of various layers of
what we now class as the quantum field. Всъщност, когато аз осъзнах тези неща за енергийните същества, аз разбрах, че ние можем да вибрираме на една и съща честота. So within asking the question, What? I'm sorry. I was then asking the question. Аз съм си мислила да задам въпроса. How is this all connected? Как всъщност тази връзка се случва? And please bear in mind, и аз трябваше да погреба моето досегашно знание, ум. that I've been working and in contact with Say again. I've been Работи working with and in contact with. Тя работи, за да осъществи контакт. Okay. Okay. As I said, my whole life. И това беше през целия си живот. Нали, до този момент съм пробвала. So what we currently class as downloads. Това, което ние наричаме download, приемане на информация. I had been receiving lots of information for many years. Аз почнах да получавам много информация през всичките тези години. And this is where I started to answer the question around DNA. И всъщност, вследствие на това, аз започнах да получавам отговори на ДНК-то. And what we currently call junk DNA. Това, което всъщност ние наричаме буклук. And where Ivan showed you in the presentation, когато Иван ви покажеше тази презентация, that we're finding out that it works as a fractal antenna. Това означава, че всъщност ние хората практически сме като една антена. So it's picking up, and I won't go into all of the mechanics. Ние получаваме чрез тази антена информация и аз няма да отивам в големи подробности за това. It's more around the high level understanding at this time. По-скоро това, което ще кажа, е едно ниво, чрез което вие може да разберете по-добре. But if you wish to go into more detail, но ако искате да отидете по-надълбоко, I will be releasing a book in 2 weeks' time. След около 2 седмици моята книга ще бъде издадена. Called The Frequency of Truth. Която се нарича истината за честотата. However, for today, но днес, if we look at DNA as an antenna, ако разглеждате ДНК-то като една антена, yep, just like a radio that you can see on screen. Както работи честотата на едно радио. So if the DNA is an antenna, what is it picking up? Тя прихваща всичко. Again, another good question. Още един интересен въпрос. And if we're seeing the quantum field or the unified field, as we're now calling it. Ако ние сме в състояние да видим това квантово поле, сред което сме, so then each of us has our own technology. Всеки от нас има своя собствена технология. Our body, тяло, our DNA, ДНК, our minds, съзнание and our energy fields. И енергийно поле.
So if our DNA is an antenna, Ако ДНК-то е антена, what is it picking up from the unified field? какво всъщност тя прихваща от това квантово поле? Because there is what scientists are discovering, I believe, Това, което вероятно учените са разкрили, and through my own experience, which I'll share with you now, чрез моя собствен опит, който сега ще споделя с вас, is when I tune in to somebody's energy field, когато се свържа с това енергийно поле, it's almost like I'm sending out a telephone line from me to the other person. един вид все едно да прекарам телефонна линия между мен и това нещо там. And then I'm sending one out into the quantum field. И всъщност по този начин изпращам сигнал до това квантово поле. And that information comes into mine, and that is when I translate it, being the frequency translator. И тази информация идва до мен като превод на информацията, идваща от това квантово поле. As to not only can you explain? Не само. just say not only. Not Not only. only. И това всъщност не е единственият начин. Не само. Да. The different levels of consciousness that you're connected to. Ти се всъщност се свържеш с различни нива на съзнание. But Но what signal your radio, your DNA, но какъв сигнал чрез ДНК-то ще получиш, is currently picking up the strongest. всъщност ти хващаш най-силния сигнал. So I'm not telling you what you are. Аз не мога да ви кажа вие какво сте. i.e. a starseed, a Pleiadian, the various names of the beings. Дали сте вселенско зрънце, дали сте от плеядите или някъде другаде, аз не зная. It's more of the consciousness that you are able to utilize. Ти имаш това съзнание, чрез което можеш да осъзнаеш за себе си точно какво си. While we are on this planet. Докато все още сме на тази планета. Because one of the things that both science, epigenetics, all of these amazing things, всичко, което учените ни дават в този живот, is starting to understand. Всъщност малко по малко ние започваме да разбираме повече и повече за това, кои сме. And a part of that is И като част от това е how multidimensional we are. Колко разбираме, че всъщност ние сме едни същества от множествени вселени. So I could go into much wider detail again. Не мога да отида по-дълбоко с това, с тази информация. Around theories such as с различни теории, каквито са heart coherence, сърдечна кохеренс е какво? Като кохерентност. Да. Има ли българска дума на кохерентност? Май няма. Да, честота или съвпадение на честотите.
Съвпадение на частици. Кохерентност е нещо като повече от чувствителност. Окей. Той е Окей. като синхронност, защото съвпадат. Синхронизация, да. Окей. And also the observer effect. Също така наблюдавам ефекта, ефекта, който се предизвиква при наблюдение. Which I'm sure you guys know more about. Надявам се, че вие знаете повече за това. Because within that quantum space Когато сме в това квантово пространство, is so much information има толкова много информация, that by utilizing с която ти можеш да се свържеш. our DNA чрез ДНК, as an antenna to receive it, като антена, която получава. how strong and amazing would that be? Колко впечатляващо може да бъде това. Because if we're looking at the observer effect, защото ако разглеждаме ефекта на наблюдението in the most simplest way, по най-обикновения начин, we know it's there, and then when we tune into it, ние можем да бъдем там и не само там. we're looking at it, we observe it, we know it's there. Ние поглеждаме, ние наблюдаваме, ние сме вече там. But on this planet, но само от тази планета. We've been disconnected. Ние сме откъснати. Traditions throughout history. Традициите в исторически аспект. Hinduism, Buddhism. Хиндуизъм, будизъм. Many others talk about the larger library. За голяма библиотека. Now we're seeing what they meant. Сега ние разбираме какво те са имали предвид. So now we understand. Сега разбираме. Or have an idea. Какво са имали на предвид. That this could, and from my personal lived experience. И го казвам това от мое лично преживяване, опит. From the people and clients I've been seeing for years. You say clown? Clients, people. Всъщност всички тези наблюдения, които съм правила от клиентите, които съм имала до този момент. When I confirm the frequency and the signal, когато могат да потвърдя честотата на сигнала, that I'm picking up from the field that's connected to them, аз всъщност вземам това чрез контакт с тях. And then they have that coherence. They have that validation. И те имат същия резонанс на съзнанието като мен. They are able to, if we base it on the observer effect, ако те могат да разберат ефекта от моето наблюдение, they can then utilize it as well. Те също могат от тяхна страна да направят връзка с мен. Which does, and it has done for me and people I've seen. Ако това може да се случи с мен, може да се случи с всеки. Help them connect
да помогна на хората да могат да правят тази връзка, контакт. Not only to the quantum field, but to a consciousness. Не само с квантовото поле, но също и със съзнанието. Of a particular race of being that has shown itself. В зависимост от това от каква раса е това същество, с което правим контакт. And that has helped them in their life and journey forward because they have that level of frequency. И така ние помагаме на тях и те помагат на нас за тази чувствителност на съзнанието. That they can tune into and pull on. They what? Tune into. Те могат да направят тази връзка, този контакт. And pull on. Да. Yeah. And pull on. Yes. Okay. I'm very conscious about timing, so how am I doing? Колко време ми остава всъщност да говоря? 5 minutes. Okay, thank you. I can talk forever on this topic. It is so Аз close мога to да my говоря heart. безкрайно по тази тема, но времето ни ограничава. So this is only a little bit of what Така че това, което казах в момента е нещо съвсем малко. Anyway, we get the test of the knowledge, and people can be aware that there is something more that we can access. Just need willingness. Което ни даде днес, може да ни помогне да знаем повече. So, yes, absolutely. Would you like to have a question and answers now, or? За въпроси имаме време? Yeah. Някой въпрос? Да. Има един. I have a question. If we are already the broadcast antenna, how we can tune it so we get the right signal and not listen to the nice music instead of hearing nightmare? Янко, можете да го повтори, защото аз лично не можах да чуя много добре. Да, въпросът е как да настроим антената, така че да получим правилния сигнал, за да се чувстваме добре. Така Question is the question how we can set correctly these settings with antenna so to be able to receive information which we looking for. Wonderful question. The question exactly is correct frequency to have the positive experience, something like this. Oh, wonderful question. It's if we look at ourselves as a radio, then it's about clearing. So it's about coherence. So what we're looking at is if more around our nervous system's got a huge part to play. Всичко това е въпрос на нервната ни система, как можем да си играем, нали, не в буквалния смисъл, да си играем със съзнанието. Система играе ключова роля, това иска да кажем. Да. So it's things like, and I mean we could have a whole other topic in regards to answering this question. It's just we're running out of time, but just so get this. I would say as an absolute base to that question would be
the nervous system, and bringing that into alignment will help with the radio signal. Всичко е въпрос на тази нервна система, която ни помага да направим този контакт с това квантово поле. Thank you. We done? Свършихме ли? Свършваме, да. Приключваме с да. Благодаря. Thank you for the commitment to explain to us. So, тя иска да даде пълната информация за себе си, така че всеки, който иска да продължи разговор с нея, може да го направи в... Can you slide down, very down, so people can see your information if they would like to make a contact with you? Yeah, I've just done it there, Ivan. Thank you so much. It's alarianresonance.com Okay, or cool. Azria Official. Yeah. I would love to hear more from people because this is just so exciting. Yeah. Yeah. Thank you very much, Azria, to be with us, and have a great afternoon. Wonderful. Thank you for the opportunity. Goodbye, everybody.